Сега, за последно история от село Мечка и битката с циганите оставихме едно лице. Лицето на страшната българска бабичка. Дни преди да идем в Мечка, на нея бяха опрели нож в гърлото, за да й вземат възела с парите, 15 лева. Това е новата история за дядови Иван Вазов. Това е новата една българка. Ако някой ден реша да снимам образа на нацията, да направя портрет на нацията, ще се върна в Мечка и ще снимам тая отчаяна жена. Каквото и да ми говорите от телевизора, хората имат очи и виждат. България днес прилича точно на тази баба. Баба Райна. Една българка, една от многото българки, доизживяващи българския си живот. 7:20. Нещо се дращи и аз помислих, че котки. У коридора, аз съм си вътре в стаята. Като отвори, да ти не дава Господ, какво виждам. Два маскирани. Един е висок, един е с малко по-нисък. И ме фащам, а то ниския има фърли. И почва ме за туля стара, кадесната устата, да не викам. Мълчи, парите, мълчи, парите. И с цара калява да държи нож. Какъв нож? Ножа. Пиша, вашия нож има един да прилича тук. Но е такова нощи беше, защото тук го фанало с тази ръка, аз го фаната и... Ей, такъв нощи беше? Да, само бели черени и като го опря тук до мене, аз се разбрах, веки изтръпнах. С бели черени? С бели. Ти позна ли го в полицията ножа после? Познава го. Познава го. И като разбрах, че иска да ма коли, фанах му ръката тук и се опрях чата и пръстите. Викам, оставете ме бе, аз съм стара жена, 88 години, на декември ги навърших. Моля ви се бе, това едното нищо не приказва, по-високото. Те там викат, аз го знаях напрякор, но аз го познах. Ти ги познали, че бяха маскирани? Да. Е, кои бяха? Едното е с брат си, на лаката му викат синове. Това дето му викат, тежка, кути му викат на високото. Кут. А онова не го знам името сега. Да. И ме оставя маса. А, искат пари, аз ги бях сложила. Пазата. Парите, викам, имам само портофеля, реко 15 лева. Извади то портофел. И то го изтръска на масата пред мене. Дима ги и се изправи това високото. Вика, дай ключа. Аз имам дето старо време, като заключиш, стори го на масата тоя ключ. Да не водат да тако. Като го изтръска тоя портофел, излязва 15 лева и ги грамна и няма за нула колко сте влели и взима ключа и си отключа от вършната врата. Ти не мога приказвам, ти ме за души тоя страх. И си излязоха? И си изляза. За 15 лева? От 15 лева. Сега, що не си у вас? Сега съм от тия приятели. Защо не си във вас? Страх ме е. Да, че вечерта веднага отодох и на друга къща комшийска да спа. Що са отмъстителни и що да се върват и ще ме заколат. Те са много отмъстителни. Много. Гледа да ме пригонат сега, да ме няма там, че има един му викат белия циганин. Той го е чувал, Христо. Той е голям душманен срещу нас, защото кради и аз виждам и като сме си българи, взема така же на българина, хубаво, ма той сега ма не ще там да съм върнал моята къща. А купувача дец ми я продали, додида и ми вика, ба Райно, стой си у къщата, докато мой да стоиш. Значи ти си я продала тая къща? Продадена е. Те затова са търсили тия пари? Тя пари ти ги взима за Варна. Да. А те са тръсили парите от къщата, разбираш ли? А и друго, ние нали взимаваме пенсията един е. Да. Пенсията за... Кой месец бе? За декември. За декември, да. Видете, ги увеличи. Но от новогодишните, да? Да. И? Хубаво, ма аз тези пари не ги държа у дома. Защо така се получи тук? Защо не се живее в това село? Защо? Само заради тях. Заради кои? Тия дето шама за колата. Е, кои са тия? Робите, тия циганите. Цигани. Много и лош живота. Живот няма тук веки. Колкото остана тия ореца, тежко и горко. Аз там съм близо до морето, викам, ако нищо да ме гледат, да си наметна фанелката, жия до морето и... Ще се фърлиш? Еми... Не знам какво
да ви кажа и как да завърша. Нещата в тая страна не вървят добре. Пътувам и го виждам. След подмяната на идеята за нормален живот, следва подмяната на всичко, в което сте вярвали и което е важно за вас. Едно е сигурно. За истинските проблеми на българите не се говори. Говори се в стил Пирински, говори се в стил Миков. Господин вътрешен министър, вие знаете много добре за проблемите на села като Мечка. Ако там всичко това, което показахме, продължава, вие си останете това, за което ви назначи вашата партия. Анимационен герой, който няма никакво намерение да стреля с пушката си с топа. В Мечка липсва властта, така каквато осигурява нормален живот в нормалните държави. За тази липса сте виновни вие. Вие, които се опитвате да, вместо да решите проблема, да убиете вестителите на лошата вест. А лошата вест се знае от всички. България вече не е същата. Тя е толкова лоша държава, така каквато никога не сме и си помисли, че мога да бъде толкова е лоша. България е в такава фаза на историята си, когато спокойно мога да се каже за нея, че залязва. Защото това, което видяхте от село Мечка, не е България. Вече не е България. И това, което видяхте в село Мечка, не бива да бъде България и няма как да остане България. Това е. Ние сме изправени пред избора или да станем расисти, или да емигрираме. Идете в Мечка и се опитайте да живеете там, за да разберете. Мечка е бъдещето. И това бъдеще явно не принадлежи на българите. Амин. Напиши ми как си сега.